Галани Ангелина, 2021, слушай. Йо. Изгубих вяра и доверие в много хора. Видях репен, когато имах нужда от опора. Мечтите ми хвърчило, което вятъра го носи. Не съм човек, който за внимание ще проси. Издигнати на пиедестал, мишките царуват. Блага ограбва, докато другите гладуват. Вършността е скъпа, а душата бедна. Зеленията за поколението ни не е вредна. Лома ги осен кръг, улица без изкуждан. Корумпиране и най-висшият епископ. Възпитанието оставено на произвола. Манталитет гради се на разходка в мола. Материалните блага и накити блестят. Претендират за престиж, но умовете спят. Думите болят, когато истини рисуват. За пред другите е много нащастливи се преструват. Мир на скъп парфюм миришеш, но душата ти е в тир. Мафия, корупция, полицай с политици. Респект вдъхват арогантността и фок певици. Като щупена играчка, системата не пачка. В обществото статус се гради, не с доблестта, с пачка. Леки времена създават слабите въже. А за чест едно време са висели на въже. Мутре си просто кеси, без бицеп за къде си. Всеки гледа само единствено своите интереси. Че България ще се оправи, се носят слухове. Си вярвам колко той в духове. Истини говориш ли за никой? Не си удобен, но фотона идва с къмшика. Но си поробен. Изгода има СЗО от това да бъдеш болен. Редуцират популацията. Как да бъдеш волен? Никога.